Здравей на YouTube. Аз съм Дани и това ми е... Днес ще играем на най-топата игра, която можем да играем. Това е Майнкрафт. За всички, които не знаят, снимам с Mobizen. Днес ще Майнкрафт хак. И много удобен и лесен за ползване хак. Така. Например, влизам в някой world. Тук цъкам върху кирката. Ден. Тук мога да направя направо буря. Спирам. И така. Трябва си да мога да летя, да спринтирам и да имам минимал. Така. Енчантите работят ето така. Искаме, например, всички, ако искаме меч. Искаме меча и си избираме там, каквото си поискаме и го енчантваме. Така. Ето го меча. Само че там минимапа. Не виждам. Ето го. Едно животно. Тези трите по едно от тях. И така. Само бам. Видяхте колко месо даде. Как боже. Тази меча. Доста ниско. И гледайте с спринта. Видим как следа. И за малко да го прескоча. Я пробвам да го прескоча. Че и назад я мога да прескоча. И за малко. Тук можете да си виждате комбинациите там, координатите. Сега ще покажа за Майнкрафт. То пак сега ето сега след малко сега ще спра клипа, но само за малко и ще се върна, когато съм влязъл в Google Play. Така, съответно пишете ето тук МКП Мастер и така търсим и ето го Minecraft Pen Master. Тук, както ви показах, можете много неща. Така. Такова отваряне, защото не ми се излиза и влиза. Аре бе. Между другото с Mobizen мога да снимам 15 минути, което е недостатък, всичко друго е уникално. Само програма снимам, не искам друга. Това е много интересен рефер. Събрание аз съм осветявал. Да, аз съм осветявал всичко. Да се качват. Това
не е възможно някой човек да се качи от тук. Да. Може да правиш, когато си пускате креатив. Правиш. Чакай, бе. Не, бъгна нещо. Не. Грозно. Не. Ох, не. Това изобщо не е. Не е възможно това да е глич. Ами това? Не. Не ми прилича много на глич. Не. Това не е. О, чакай! Какъв глич. Че всичко бе. И как не? Не бягай, бе. Не бягай. Ще ма други неща мои, браво. Не, това е най-нормално. Хора, аз бях Дани. Благодаря, че ме гледахте.